Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa mahana fadhili. Фермичка има 100 животни, телета, крави. Помагам на сина, той се върна от Африка с 4 деца, с хубава жена африканка. И до последно ще му помагам, докато съм жив и здрав. Колкото да е трудно, много е трудно и то. С животни не е лесно да се занимаваш, но се подлъга моя син. Дойде си тук 3-та година. Има едно момче, дето тук ни помага. Той сам не може да се оправя и трябва всеки ден да има човек от нас. Всеки ден пътуване, разходи. Ами имаме една къщичка за гости. Тя е хубаво, че тята крепиме и животновъдство, крепиме и нас горе-долу. И там малко спасение имаме от там. Не ми е удобно да справям несправедливите работи, където са навсякъде в България. Всякъде се оплакват животновъдите. Взимат нещо минимално, някакви трошици. Не е леко, с една дума, тежка не е работа. От преди 4 години почнах да се занимавам с животновъдство. След прибиране от чужбина решихме да купим една кравеферма, която се намира в Буйново, село Буйново, община Бърна, област Смолян. Купиме кравефермата и заредихме животни и взехме да се занимаваме с животновъдство. В тези дни е много трудно. Първото, няма работна ръка. Най-големият проблем, не само тук, то е навсякъде този проблем. Особено за нас животновъдите и фермерите. Доста трудно е, няма събота, няма неделя, няма почивни дни. Животното си иска неговото, трябва 24 часа да си на разположение. С Елвира се запознахме в Танзания, работих близо 10 години там. И в един магазин се запознаваме, там се срещахме. Беше нещо като любов, може би, от пръв поглед. Направихме едно доста голямо семейство с нея. С 4 деца, 3 момченца, едно момиченце. И чакаме на пътя още едно момченце да се роди. Да, радваме се на живота, на децата. От това по-хубаво нещо няма. My name is Elvira Albogasts. I'm coming from Tanzania. I'm living in Bulgaria. I'm here in Bulgaria for 4 years. I like it, Bulgaria. Yes, it's a nice place and the weather is good. Compare Tanzania and Bulgaria. First, Tanzania is too hot and Bulgaria we have a season. And another thing is food. We have natural food in Tanzania and our food is good. It's a little bit difficult for me, but I'm trying. Yes, I'm trying. Разликата е в заплащането, много ясно. Живота е друг, по-евтино, няма напрежение там. Спокоен си, а тук се чудиш как да изкарваш. Когато изкарваш, то не стига. I have kids and 4 for now and I'm expecting one more, 5. My family in Tanzania, they are doing well and my mother was here a few months ago and she already go back in Tanzania. And my brother, he will come here soon. I miss them and I always traveling every year to Africa, Tanzania, so I for holiday.
My husband like farming, like animals. We have a lot of animals. Here, cow, and at home there we have a lamb and chicken. So yes, I like it. С брат ми отидаме заедно да работим в Танзания. Той се казва Виктор. 2012 година отидахме. Обаче решихме малко по малко да се местиме в България. Обаче го преценихме, че по-добре първо един да се пребере тук, да видим каква е ситуацията, как ще тръгнат нещата. И така решихме аз да се пребера, защото бях с повече деца. Той си остана там да работи. В момента той е в Уганда. Работи за една фирма австрийска. Аз тук останах да се грижа за животните и да се развиваме. С тенденция се пребрахме да направим една хубава кървеферма, да правим една хубава продукция, да изкараме, да може българския народ да яде хубава храна. Обаче нещата са много тегави тук в България. Нещата не са чак толкова лесни, както изглеждат. По принцип с тия деца и другото, като се роди, стават 5 деца, не е чак толкова много лесно да се местиш, да почнеш нов начин на живот. Проблема там е училищата, интернационални, са много скъпи, доста скъпи. И това ме спъва бе, това ми пречи просто. Не, че не би го направил да се върна, обаче за сега предпочитам да стоиме тук, да се роди другото дете, да видим малко да поизраснат на воля, на свобода децата. Тук по-спокойни са нещата. И така, момчето още малко може и да се върне в Африка с каквото е това положение тук. На всеки баща ще е болно. Гледаш момчето да се трепе, живота си дава, да се викат. Не са жали изобщо. Той за 3 години тук всичко почна го боли. Не знам. Бориме се, да видим. Вече силите вземава да ни напускат. Не сме както преди. Виждаме от година на година нищо не става. 1 година, 2 години, 3 години, все си върви по-старому. До последно ще помагам, ще се боря някак си да преуспее малко детето, малко да се поправят нещата. Ще бъда много благодарен безкрайно на такива хора, дето да помагат на такива като нас. Или най-вече като на моя син, това младо момче още. Да помагат по някакъв начин. Трябва да помагат на такива хора, да преуспява държавата, да поевтиняват тия продукции по магазините, да има голяма конкуренция, да спадат цени, тия нашите какво? Убиват такива животновъди, жадни за развитие, за всичко, а внасят и от чужбина, внасят някакви боклуци, дето тровят, гражданите тровят по магазините. Това ми е болното, как може така. Няма оправи, аз мисля, че няма да се оправим никога. Нямам добро впечатление тук в България. Хубаво е за живеене, красиво е, спокойно, обаче като се помисли с другите неща за бизнес, за изхранване на семейства, са много зле нещата. За тия хора, които са в чужбина и мислят да се връщат в България, да правят нещо, да развиват някакъв бизнес, много трудно ще се случи тук нещата. По-добре е да си стоят там в чужбина и да си живеят там и да работят за възнаграждението, което им се полага справедливо. Не, изобщо не е лесно в България. Не им пожелавам да се връщат тук. Ще срещнат доста спънки най-напред от институции, от държава, просто е толкова зле ситуацията. Може би аз попаднах и в такъв период, се върнах
като почна COVID-кризата, след това тия правителства, тия войни в Украйна, явно и това доста пречи на ситуацията да се развива добре, не знам. Толкова време, усилия, то изгубих вяра, изгубих всичко. Всеки те лъже, мами, ще се оправят нещата, ще се оправят. Следващата година уж чакаш някаква промяна, поне обещали са ти нещо, отиваш, пак същата работа, повтаря се. Сега падна на 4 лапи, тогава ще съм моля за помощ. Мечтата е тук да възобновиме тази фермичка, тя е стара, тя е до едно време, няма удобства. Правобитна работа, едно време, както е било набързо направена. Искахме да я модернизираме, да я направим, ама не става. 3 години не мога нищо да промениме. Мечтата ми е всички да сме живи и здрави. Друго не ми трябва, само здраве. Това, което е най-важно. Другото всичко се оправя. Milele na milele, amina. Nitahimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitahimba sifa zako mbele ya watu wote. Kwa maana fadhili zako